Здравейте, приятели! Казвам се Гергана Пенчева и съм един безкрайно доволен клиент на брандов фотограф Мара Радева. Направих своята сесия само преди няколко дни, чакам с нетърпение снимките, които ще заложа в новото ми представяне. Преживяването е изключително и професионално. Аурата на Мара те прегръща като възрастния малкото вътрешно дете, ти се доверяваш на този професионализъм, отпускаш се и влизаш в един вълшебен свят, а този вълшебен свят е твоя. Този през очите на човека, на когото си се доверил, така че той да извади най-доброто от теб. Прекрасно преживяване и го пожелавам на всеки един. Подходът е невероятен, професионален. Преживяването е пътуване към себе си. Откриваш неща, които и свои заложби, които огледалото вижда в теб, огледалото през очите на фотографа, на който си се доверил. Мара, благодаря. Благодаря на голямото ти сърце, на голямото търпение. Благодаря за фантастичните снимки и за преживяването, което си беше едно пътуване. Пожелавам го на всеки един от вас. Благодаря, Мара. Бъдете щастливи!